Кулинарните тайни на шеф Кирякос. Скариди на грил. За тази рецепта ще ви трябват пресни скариди, лимонов сок, мед, горчица, зехтин и много малко сол. Започваме с почистването на скаридата, използваме клечка за зъби. След като сме почистили скаридите, вече е време да подготвим грила. След като вече имаме достатъчно жар в грила, сме готови да сложим скаридите на скарата. Когато готвите скариди на скара, е важно да не ги държите прекалено дълго. Скаридите се приготвят бързо, само няколко минути от всяка страна е достатъчно. Ако ги оставите прекалено дълго, те ще станат сухи и жилави. Затова наблюдавайте ги внимателно и ги свалете от скарата веднага, щом променят цвета си и станат леко розови. Когато ги сложите на скарата, обръщайте ги на всеки 2-3 минути. Това ще гарантира, че се изпичат равномерно и ще запазят сочността си. Следете ги внимателно, защото скаридите се готвят бързо. Когато скаридите станат златисто-розови и придобият перфектния цвят, ги свалете от скарата. Сега е време да приготвите соса, който ще допълни вкуса им и ще направи ястието още по-вкусно. Изстискваме сока на един лимон. В удобен за вас съд смесваме една лъжица мед, добавяме лимоновият сок, горчица, домашен зехтин и много малко сол. Разбъркваме добре и след това овкусяваме вече скутвените от вас скариди. Приятен апетит и консумирайте с правилното за сезона питие.